Здравейте, приятели! Здравейте, мили деца! Добре дошли на днешното детско музикално утро Нова българска музика! Знаете ли какво е това? Кой ще ми говори? Диригентска палка. Диригентът прави магия. Магията наречена музика. С нея всички музиканти гледат него. Днес аз също ще правя музика, но ще правя и фокуси, защото знае, че вие много обичате фокуси, нали? Така, браво на всички вас, но за награда днес ще слушате най-хубавите нови български песни, защото, както е казал мой приятел Валери Петров, човек без музика е бедняк последен. Даже който не знае колко много е беден, понеже че музиката е голямо богатство. Става ясно със слушане и свирене само. Детска вокално-театрална формация Таласъмче. Диригент Димитър Константинов. Веранда, така се казва първата песен. Музика Александър Михайлов. Стихове Венко Евтимов, аранжимент Мария Михайлова. И песента Объркано стихотворение. Музика Александър Михайлов. Стихове Кирил Назаров. Аранжимент Мария Михайлова. Отново в изпълнение на детска вокална театрална формация Таласъмче. Аплодисменти! Over the
Ех, да можех така и аз да пея, но пък за сметка на това аз мога да правя фокуси. А вие може ли да правите фокуси? Я да се вдигнат ръцете всички, които могат да правят фокуси. Добре, днес наистина е празник. Празник на новата, хубава детска песен. Затова аз реших да видя, нали, тази чудесна публика може да прави чудеса. Да пробваме ли? Хай! Една най-обикновена вазичка. Една, на пръв поглед, магическа пръчка, съвсем обикновена. А сега, малки приятели, нека заедно кажем вълшебните думи. Абракадабра, симсалабим! И ето, че току-що тук се появи едно вълшебно цвете. Защото аз от младък обичам ботаниката. С ботаниката аз живея. Щом порасна, агроном ще стана. Имам за какво ли не идея. Чудя се, с коя да се захвана. Само да запретна днес ръкави. Пъпишите връзват джанков цвят. В резултат на той обаче пчелите правят вкусен мармалад. А сега ще видим какво правят останкини. Обработка на народна песен Симеон Венков. Изпълнява вокална формация към Национално музикално училище Любомир Пипков. Диригент Тамара Маврова.
сега ще си направя една снимка за спомен. Селфи. Бре, то бива хубаво, ама по моята. Да забелязвате така от мен да се слъжа в някаква красота.